deputatul Căfteu, tutiune de sector. Mas do vreme num deputado do DPC e o Danzon Sousti, que este bode vai ver na certeza na regulação na tutiune via sector. Regulação que está fã de cupona com a tutiuna sclujfa de uma dogma de cupacete e só com a tese de arra da realização. E o Danzon é fobiniza problema de sector quer culto vaveli para a liberalização. E o Danzon é casa tua prova do céu na comédia do Gan Branda. Гостува за Курбана, който майката на почетния председател на ДПС дава за здравето на сина си година след покушението също. Според родители на загиналите в Кербала военни доклада, който Министерството на отбраната се очаква да се прити, няма да съдържи истината за инцидента. В предаването на Хоризонт неделя 150 те посочиха, че документите според тях са съставени под натиск. Добро да ви е докладно. При атентата в база Индия в Кербала преди 10 години загинаха петима български войници. Едното за година в